Това е Роско Радев, кошар, няма пари. Не го слуших. Мамо, продай си сребърните обички, Роско, продай си обичките за 2,40, брат, ще вземеш 2 бири, няма да. Ето, при това аз давам пари. Тази продукция само аз давам. Това чели 20 вади. Шели, хвар, шейки да не си рекетьор, си събрал, брато. Оня не си държа баса с виното. 100 евро там пропаднаха. Еми. Радо, пуснете се, ако не го бърка, бе. Тук сме до магазина, искате ли нещо от магазина? Не. Искаме, да. Добре, сега вече ни падна това, Радо. Ама, идва ти към барна, те ли, бе? Ало. Мамо, край тук съм, не мърдам. Искаш ли го как няма да ме чакам, няма да мърда чувате си. Чуй. Абе, Радо, ако ти, примерно, ми кажеш, че сега ще наистина тръгвате това, даже си пускам камерата и сега, макар че съм гол, се облика и направо тръгваме на камера се видим, разбираш? Ма ние след 2 часа ще пристигнем. Що бе, чакай бе, че ви от Бургас до това са 70-80 км или колко са? Аз толкова знам, че са някъде, смисъл. До кое, бе? До Варна, Стефане, от Бургас. Трябва колко после къде. Не е така, защото път е отвратителен човек. Не, бе, Боля, трябва да го вземем, после трябва да го върнем. После? Къде до Варна? Не, път е много шивам с завой, не може да стигне за под 2 часа. Да. После ще върнем. Ще върнем после, бе. Сутринта се прибираме. Абе, сутринта се прибираме, бе, и ние нямаме дрехи. Абе, Боркич, спокойно, бе. Боркич. Абе, довери ми се, бе. Елати, бе. Кой говори там? Скруч. Борка. Спокойно, аз. Кой говори там? Виж. Няма проблем, бе. Бори се. Довери ми се, бе. Няма дир, бе. Стига си ги карал, бе, гей. Бори се номер 1. Хапна дюнерче, биричка пиеше. Бори се номер 1. Ама Борка, биричка. Добре. Багажника ли съм? Не, оставете ме. Няма да си в багажника. Не, бе, Слушай, ние Борисе, багаж ще го метнем. няма да си в багажника, плюс няма да се... На багажа, да. Какво беше шишето? Аз Няма, предлагам... шишето, спокойно, приятел. Има едно момченце у нас. Ти си генг се заставаш. Какво е това момче? Предлагам този мечката да го качите в багажника и без това много дълъг и вътре. Даже на автостоп по-добре. Питай... Кой да питам? Да, има едно момченце в тях, така е. Да. Няма ти не знаеш, че има момченце от тък. Абе, дай да пресичаме хора. Знам, питай го. Нали ми го показа на камера. Ама какво е голямо? Да, Огънче. Ако е... Мам, може да съм го виждал. Емилия, Радо има опит още от преди една година. Радо е най-големия оператор. Да. Слушайте. Значи хората в днешно време дават парички, за да бъдат Не ги карай до Варна, много. Не, Борко нещо не иска до Варна. Не, каза да. Борка много ма съмняваш, че... Абе, Боркич, мамо... Абе, Борка, спокойно, бе. Борка. Това момченце, кой ще Абе, чулки си, бе. Ще върнем тук половината буквата. Слушай, бе, Боркич. Абе, няма мога трени да излезе къщи. Това е какъв агент, ще обадя там. Няма скруш, няма Радо, ще се оплаши. Но момченце, наистина, то даже е на лайфа. нямам кола. Не е на лайфа, слезна. Има, питайте, Ени 119, сега се пише. Той знаеш кой го видя също? Слушай, бе, Боркич, няма да спираме лайфовите и такива работи, бе. Жантата също видя момченце. Ама той какво прави? Къде го е видял това момче? Да, питайте Джанките. А в тях му дойде на гости някакъв, бе. Не, може не. Не се на гости. То джантата някакъв биш пенец, брат, разбираш, играеш на... Няма... Магайците ни чакат, дай да се връщаме. Той се прибира, бе, Радо. И той ще избяга, Радо, знаеш. Избега на някъде.
тук, бе. Не, бе, ще те Скруч нещо не става, има някакво момченце. Да, не го снима директно тако. Качи, какво момче? Не знам. Абе, Борка Джан, няма да той спираме видял. лайфовите, Джан, спокойно той си видял. пише. Кой друг? Бягай се, какво прави, Радо? Тази Пловдив е... Паула. Тя го видя също. И тя видя. Мала застава и той каза, че си видял детенцето, така ли? Момченцето. Видя ли го Момченцето. Ма какво прави толкова във вас, бе, Бориса? Какво прави той във вас, вика? Що питаш? Да. Какво прави? Живее и за време. Временно е настанен там. Радо, къде е мечката? Избега ли толкова? Да живеете, ама е. Не се оправдава. Бе, то мечката някъде там в Бургас, бе. Стига, не говорете за мечката, спрете малко, че се нервираш. Какво нервира той? И бата вече му пращат пари, той не прави нищо. Сам си го прави. Тихо, емо. Прилича, защото е сина му. Че ви бие мечката. Къде е нас? Сега ще дойде след малко. Даже виж това TikTok. Какво става? С мечката си. Та кола ли си, бе, Боркич? Мешката е доста. Това вземете ме там. Чуем се ви се продължавайте. Ай, картарец. Наско Поршето. Радо, колко коня е колата? 300 коня ли? Колко? Ама заебавайте то Наско тук, нали? Трябваше го закарате до Бургас. Гарата е близо, да си яде путката, мая гарата на 2 преки. Какъв е това Наско? Какъв е това? Наско е един Наско е силно Порше. Ама, слушайте сега, аз не мога да разбера къде се качи там. Лека, Борисе. Ти здрав, братчето ми. Он си готин, брат, лека. Къде се е мечката? Говори на Борко мечка, гей. Къде е мечката? Слушайте, бе. Не, то как му да ти го пак. Подлути ли те, брат? Сега ще виж сега какво ще ги правим тези TikTok след малко. Какво ще правиш, бе? Какво ще правиш, бе, мечка? Ти си един гей. Те му казах, не мисля на YouTube. Ти си един Къде е на клошар, Наско ти си един гей. Поршето, бе, мечка? На Наско Поршето и твоето Порше, къде Слушай, ще бе, бе? мечка, ти си един гей. Не знам, аз съм още Чакай, аз, нали, аз взех на тебе, на мене, брат. Не знам къде са твоите. Братле. То прави 30 минути, нали? Мечката е силен там. Айде, Борко, чао. Абе, що не го върнахте, бе? Как му кажем чао, бе? Закарай го до тях, бе, луки. Бах ти неща си. Аз имам на вас, че целия ви живот ми минава в TikTok. Бати бакуците, закарайте Борко до тях, бе. Слушавам се, Днес, какво се Как го оставиха Борко там сам, бе? сега само вътре им нас записвам, че е вряг, брат. Мечка, ти си един гей. Ти си един бокук, мечка, ти си един Че горе Марли, Радо. Стига, бе! Какво ти превърте пак? Дайте му 2 евро на мечката да се оплати, бе. Минаваш. Кой ще почне да Абе, ви на кой викате мечката, бе? На Русен ли, бе? Не, бе, мечката, бе, луд. Пак, прекалявам тега. Колко мечка? Бах, мамо. Ти ще дай си различен, ти прата 2 евро, Еми, дай, ние така, ама... Вие живеете в TikTok, бе, брат. Утре, ако изчезне TikTok, ще тръжете се. Ти дори не живееш тикток, бе, мечка. Ти си Греше, бе, мухло, ти в TikTok например си 50 евро в живота, бе, глупа. И ти много добре знаеш какво е TikTok. Радо, какво пилка там, бе, Радо? Попривършната, Радо. Да, бе, как забаха така Борко, бе? Вие лудили се. Ме забаха ли го, бе? Да, Ай, гадно, бе, стига, бе. Радо, колата ви пилка нещо, Радо. И аз не знам. Чакай, това е така. Те му завидяха на 50 тачки. Аз не сложи си колана, много ме дразни. Колана. Заебах. Айде, бе, Роско, сложи Па, че би гръдна гласа, Росен, пиян ли си, бе?
Добре, Мечка, кой ти е виновен, ми каже? Ти парадираш с тези работи, тук е Мели Джи, Добре, бе, глухи ли има тази кола, бе, брат? Няма служи ти копче, бе, брат, направи бай. Роско, сложи колана, бе, брат. Майката ни е бана ушите, бе, идиот. Не, направо, да. Направо, да, на също. Радо, нарочно ли нагърчиш те? Не, Роско, такъв си. Добре, бе, това е тази гърчука. Ето, така учи. Как бе, брат? По-добре да изпия гърчука, те разрежат. Мечка, пазиш си парите, си купиш месеце, бе, да мога да еш понеделник, вторник, сряда. Не, това какво, че си. Аре, Радо, служи тук. Ей, мамо, как? Най-накрая, бе. Радо ни е намалил, бе. Брат, обаче чак вика, вие живеете за тикток. Външното добре, че беше тук да изкара 50 евро, янче, че лапа пички цел ден. че си ни са чакали. Още малко, нека продължат да ме псува сам майка. Ако иска да ми се... духай го, Мечка, го сложа на майка. Аз съм шибания Колев диаманти, бе. Ако си прави сир на мой гръб, разбираш? Такъв си ти няма си прави сир, бе, глупак. Опитно зайче, глупак такъв. Майка ти умрела. Без зъба пума. Вика на мой гръб. Ако. Вино, той има голем гръб, брат. Добре, че му да е 50. Души е басун. И обаче, брат, как си правиш сметка? Утре викаш си купа 2 кила пилешко, 1 кило свинско и викаш има да ям 3 дена. Жиел милионера. Бъжно ти си умрел, те еба. Покажи то кошара, бе. Не сме закъсняли. Ние сме точно на време. Какво сме закъсняли? Центрирай го да видим. Богато беше... Цирка е пълен. Къде ходим, Марко? Горна тераса ли ходи? Че ти правим това? Богато до вчера никога не се беше показал, никога, никъде. Няма вино лошо инвестиция. Какво направим? Той ще надясно е. Дай съм, същото надясно, дай. Дадете ли си са Радо да отбия някъде там в селския път и да му кажа слизи, бечка? Слизи ще ти е. Това ако беше Попко. Винаги пише 30 минути до там, ние Бургас го вземаме на себе. Но не верно, ще го свали, брат. Он има сърце, затова ще го свали. Слушайте, аз имам идея, до сега го измислих го. Радо, чуваш ли ме, Радо? Нема ме намалил. Ако Радо изхвърли този кошар мечката тук на кръговото да се пребира пешат, да пребира 100 евро. Няма да смееш, защото той ще му скочи. Кой ще му скочи? Това виж каква е халка, бе, какво ще скочи? Много скочи на хуя. Се направи. Ето виде тази вода. Ма добре, Няма, Радо ни е намалил. Трябваше да такова да си купим някаква тежка, бе, само да посетим. Знаеш, ще измия жал. Това е да батерията. Марли, това беше като горе с оне 4-мата на поляната, помниш? Да, същата работа, брат. Въздух под налягане, той е така чекия, този смешник. Дай си бъдваш картове. Ама давай да го изфърля тук некъде и да оправя. Чакай, бе. Това борката, това е събъл. Борката е била, че взеха го и стиха там. Мане го корев. Къде? Чакай да му шерна аз на боли. Мане го корев. Не, бе, не. Те беше познал лайва, брат. Мишо. Аз му бех минал през лайфа, бе. Беше си познал лайф момчето. Да, бе, одеве беше той. Цел ден е на лайф, брат. Ма не, бе, сега сега преди малко аз съм минал. Аз съм излизал. Аз съм чудил, брат. Чай им